Коментара ви за мача най-напред. Заслужена победа, сигурно, във вашите очи. Заслужена. Днеска мъжка битка. Какво да ви кажа, условията не са толкова добри, за да се получи много хубав мач. Много силен вятър. Не предразполага за хубав футбол. Силен противник. Доволни сме много от трите точки. Здрав мъжки мач, това друго нямаше как да се получи. Да, много битка. Не от най-прекрасните мачове за гледане, но в крайна сметка ни бяха важни трите точки и постигнахме. Важни миналата година отбор имаше по-високи цели, сега като че ли? По-високи цели, така се получи миналата година. Тази година, какво да ви кажа, не сме от водещите отбори. Имахме доста силни моменти през тази година, но имаше и колебливи моменти. Сега в момента горе-долу има някакъв облик. Нямаме възможности за футболисти с голяма класа и да поддържаме постоянно високо ниво, затова че мисля, че горе-долу това е средата на таблицата и малко по-нагоре ще не изглежда добре за нашия отбор. Последно на ваша оценка, мисля, че тази година първенството е много по-силно и равностойно. Има 20 мача, това са много мачове. За такива отбори като нас, които нямаме големи бюджети, нямаме много футболисти, се отразява много на отбора по простата причина, че имаме 18 картотекирани, има много. Сега в момента сме наказани, имаме 3 наказани с картони и още 4 не висят. И като има и контузия, ние да чукнем на дърво, добре, че имаме само един трайно контузен. Нещата не са окей. 20 мача, един по сезон, 38 мача имаме цяла година. Това са твърде много за отбор, който има малка група футболисти.